Иване, загубихте този двубой, след като показахте една бойка игра, показахте добър футбол, но все пак отпадате. Защо се стигна до това отпадане? Ами да, аз съм на това мнение. Мисля, че направихме един така стойностен матч. Показахме много добри неща, но все пак Левски си показа класата и въпреки, че сами вкарахме гол, те го предизвикаха това нещо. Ти изпусна двете най-чисти положения за твоя отбор. Първото с глава, Божидар Митрев спаси, второто след пропуск от непосредствена близост. Какво се случи? Да, за жалост имахме две възможности чисти и то се оказах пред мен. С главата ми ще нанесах много хубав удар, просто вратаря реагира много добре. При следващата ситуация мисля, че Орачев ми попречи да отбележа на празна врата. Съжаляваш ли, че ти и Даниел Георгиев до голяма степен се оказахте хората, които направиха така, че Левски да продължи напред? Ами, не съжалявам. Вижте, аз мисля, че отборът не се представя на едно добро ниво. Достойно, така че не мисля, че трябва да съжаляваме. Да, имахме шансове, можехме да продължим матча, да влезем в продължение, но това е футбол. Има такива ситуации, които се изпускат и така загубихме матча. Може би просто липса на шанс, тъй като Даниел Георгиев правеше много добър матч, не бе допуснал пробив от неговата страна. Ти също се представяше добре в предни позиции. Да, аз не мисля, че мога да видим който и да е футболист. Просто това е ситуация в футбола. Остров центриране, зад него има футболист на Левски, той се опитва да избие топката. Доколкото казаха, тя е влезнала с глобката, така че ето пак не ни е покрил, мога да излезе и до градата. Но това е футбола, влезна. Допринесе ли това, че Левски игра доста бавно? Вие успявахте да се групирате в дефанзивен план, да се настроите към тяхната игра? Не мисля, че се играе доста бавно, просто и ние показахме добра игра в защита. Знаехме какво правят, бяхме добре подредени в защита, чакахме своите моменти, имахме ги, но не влезнах, това е. Може би този матч беше и шанс за вас да видите докъде сте стигнали в развитието си, тъй като в момента сте във втора лига и сте на шеста позиция. Да, така е. Аз като дойдох в отбора бяха доста назад, но както виждате вече сме на много близки точки до лидерите. Това шестото място не ни приляга. Мисля, че даже сме по-напред, но това няма значение. Мисля, че има много мачове, в които ще покажем, че сме по-добри отбори и няма да имаме проблем. Предполагам голямата цел, това заяви Ферари Оспасов и хора от клуба Михаил Мадански, че искате да се върнете в първа лига колкото е възможно по-бързо. 4 точки ви разделят. Ще успеете ли да влезете в топ 3 съвсем скоро? Ами, мисля, че ще успеем. Бяхме на 9 или 10, доколкото спомням. Вече сме на 4, така че и то за 4-5 мача се върнахме в играта. Има мачове, които ни предстоят. Надявам се да покажем играта от днес и мисля, че без проблем ще успеем да влезем в тройката. Благодаря ти, Иване. Пожелавам ти успех. Благодаря. И да намериш това голово докосване, което му липсваше в днешния ден, тъй като несъмнено Иван Коконов прави добра кариера в българския футбол.